Значи пак съм аз, пускам същото, да отстопля сърмици. За какво го угасих? Това видео се за мен, трябваше да дам пауза. Ще си направя вечеря. Като никога не съм си снимал вечерята, нали? Какво вечеря? В крайна сметка не съм някой... Си направя вечерята, какво? Имам си чашка за вино. Подарък ми е. Голяма и винто е хубаво. Да, рождение е какво? Добре. Тук се достоплят сърмичките, достопля се месцето. Всичко се стопля много здраво, хубаво се стопля, всичко, водичка имам, тук е най-важното вода. Без вода никъде не тръгвайте. Утре ще трябва да върна и гащите на Стоян. Не ми става, бе. Не мога да ми нацели номера, явно взимал някакъв български. Български, ама размери не са български. Не знам как ги правят. Българските гащи 47, значи 40 номер са ми големи долу. Долу като обикновен панталон си. Иначе евала, тежат наистина. Има материал тях. Но не. Не е моето. Както и да е. Пък и връщам ги, защото не трябва някой... сърмици ми бах майката. Да. И бах и мамата на сърмици. Прегрях. Ще си виж какво ги направих. Да. Но сега ще си намеря. Да. Прегрях ги малко. Да. Защото притопвам два пъти. Сега ще видя как ще ги... Нямам кутийка, майка. Имам. Чакай, бе. Имам кутийка, ето, бе. Къде ма слагаш ти мене, бе? Може би ще ви бапат Каталини на всичко, знам. Всичко умея, ще ги прехвърля тук половината, ето. Сам майстор, бе. Ще се сипя в чиника и ще хапна кото. Хапна и горе. Да хапна от тази купичка по-добре. И после ще я изхвърля. Да. Направо са страхотни. Бах ти яките сърмички. Може страхотия душия, човек. Докъде той хляб? Ще да стопля. Високо се е стопличко. Всичко е топло. Всичко е хубаво, бе. Аз съм тук. Имам си винче. Имам си всичко. Аз като ония, нали, има един влогър, който прави какво яде всеки ден, не знам какво, нали, културист, той някакъв, прави се на културист, прави се на такъв, че е натурален. И изглежда добре на 50 години. Ще ги говори на баба ми тия. Баба ми е починала. Гледах му видеотата, как еде всичко абсолютно. Абсолютно всичко. И преса, и не знам какво, ама всяки букуци еде, хляб с не знам какво. Значи този човек или трябва да не спи. Не. Няма как да е. Натурален. Абсолютно. Няма как. Натурален. Той плочки не ходи на фитнес, не прави кардио. Човек дет не прави кардио и има плочки. Не вярвам. Пък е почти 50 годишно. Не вярвам. Защото аз съм и знам как се забавя метаболизма.
Ще намаля телевизора. Смотрят. Как се случи баш празниците? Баш празници се случи да вдухата и вятър да вали. Ужас е. Толкова потискаш. Много. Не ми се говори направо. Особено имам тук мечетеники. Така дрънчат. Се чули какво да оставя да ни дрънчат. Майка ми го е направила за добро, ама. За добро, ама. Тъпа работа. Изрично казва, стопли всичко. Сърмичките си ги стопли. Добър човек е. Утре иска смотана прическа има. Утре ще е намокря с нещо тая коса. Да. Не пил съм малко, добре. Празници са какво? Яко съм месото. Празници са. Ядене, пиене и лежане. Вятър е яко. Стук. Утре ще ми се ебя мана този стук. Живея много бързо. Да. Това е. Живее много бързо. Тъй като нямам чувства. Нищо не ме радва. Просто бързам да стане утре. Единственото, което ме радва, като се прибера от лошо. Цял ден съм бил на студа, да се върна вечерта. И като се върна, бързо да стана да отида на работа пак. Значи, търся си сам лошото, както е казал един умен човек. Ако няма лошо, няма да разбереш как е хубаво. Да, знам, че съм малумник. То стана от една грешка с лечението ми. Да. Аз съм го разправил. Как? След инсулта почнах да пия диазепами и т.н. на здраве. Което е много погрешно. Никакви чувства не мога, ядоса ни правят много луд на работа. Мачкат ме. Остаци и т.н. ма мачкат. Я мълча просто за да
Не знам защо, не може да се опълча срещу никой. Мале майка ми толкова много храна е направила. Ще вземем на филика. Не знам. Много храна. Да ми е жива и здрава. Не можа да отпразнувам Коледата. Не и снимах. За което съжалявам много. Искрено. А сега си правя някакво самостоятелно лайняно видео, дето не става за нищо. То не е... Имам си племенник. Ичко. Начала му сложили, аз не знаех. Аз не знам, що сестрата им се съди. Нещо си ми направил. Не знам какво. Ама тя ще знае. Не знам какво е. Ама не е правилно. Помолих я за помощ един път. Като имах нужда, аз още имам. Както и да е. Но тя си каза каквото имаше. Разбрах, че никога няма да ми помогне вече. Просто няма да ми помогне никога. Тогава си каза толкова неща. Бяхме аз и тя на един път зад една банка бяхме, да. Както не помня. Да, както не помня, си спомня банката, да. На центъра на Червения площад бяхме. Ще да ми носи някакви работи там. Да ми помогнат. Откъде бях, като почнах там. Как да го обясня? Тя искаше да ми помогне религиозно, с вяра да се справя. За което и благодаря, нали? Опита се. Хубаво разбиране. Благодаря и за което. Обаче работи, които ми каза преди да ми даде това нещо, ме отказаха. Както и да е. Тя просто каза, ето на, в оригинал, казвам, той ми е сестра. Ето Господ има за какво да каже, какво съм ти направил. Тя си говореше нейните работи. И явно са кефи, като не съм добре, зато и нямам. Да, наистина, сестра ми, родната ми сестра, буквално са кефеше, като не съм добре, да. В оригинал го казвам. Без капка да преувеличавам тогава. Да, спомням си го. И все още го виждам. Евала. Не казвам, че не уважава майка ми. Но ние нямаме никакво братско или каквото и да е било. Няма значение. Да е жива и здрава. Итко да е жив и здрав. Може и той да е жив и здрав. Да знае всичко както винаги. Другите мъже нищо да не знаят. Да му се сбъдне нещата. Окей. Няма. Няма какво да говоря. Просто не знам. Аз като тръгнах на Заря тогава, като получих. Да, беше. Майка ми вика, донеси му. Такова с вяра ще се оправи, не знам коя вяра да се оправи. Хубаво е, натъпчете всеки един човек с диазепамен, дайте му вяра да виж докъде ще го докара вярата. Няма как да си командваш мозъка, когато има химия. Повярвайте ми.
Няма как. Почват едни олунщини. Не, нямам думи. Те тук са написани. Нищо против. Аз съм малко или много вярващ. Всяка сутрин се кръсти. Имам си кръстче тук, което ми е било от първия ден. Лятото отидах на църква, Емил му църкваше на плажа. Той ми го дадаха там. Осветено е. Въобразявам се, че ми помага. И така мисля, да. И си имам чувство. Сигурен, че ми помага, да. И това е. Помага ми. Помня го. Ето се молех, всяка сутрин правих видео в Фейсбука. Всяка сутрин правих видео във Фейсбука. Той кръстче беше там. Лятно време беше, няма го забравя никога. Сега съм надеблял за празниците. Елхичката си я показах, нали? Ето ми е скъпата, милата. Тя си има име, отдолу има си подарък. Това ми е Коледата за мен. Най-скучната Коледа. Най-потискащата, вижте какво време само. Вятър, мятър. Ето се движат. Той се чува вятър. Студ, вятър. Ужас. Ама, като знам, че става по-гладно, кофтито е звука вечерно време, като легнеш. Дан, по ламърната. И той фу, вятъра. Както и да е, сега ще си хапна. Имам ти сърмички, снежанка, руска салата, месце. Даже и тъпата снежанка е хубава. Надулата. В момента имам предвид. Такава хубава маша съм си направил. Грешката ми беше най-голямата. Бързах да се оправя. Бързах да се възстановя след инсулт. Много бързах. Прекалено много бързах. Това ми е най-голямата грешка в живота ми. Тя ме уби. Буквално ме уби. Да си го кажа. Това, че бързах да се оправя. Прибегнах. Какви ли не работи, бързо да се оправя. Си викам, пак ще клекна с 180. Пак ще се оправя. Да. 2 месеца след инсулта аз кляках с 180. Да. Заклявам се. Прибегнах до забранени химии, да. Но за които съжалявам. Физически се възстанових, но тук няма. Но там ме удари в главата. Не помня кое беше първото обаче. Не помня. Не помня. Да, май първо клетно. После ми се еба майката. Да. Първо клекнах. После ми се еба мамата. Ходихме с Милото на плажа. Да, ходихме там. Купих си клин. Също бански клин. Машинка. Не помнях нищо. Помня само. Отидах на плажа. Не мога да спра да мърдам. Тя постоянно вика, ти постоянно мърдаш. Не мърдам. Да. Хорно.
тогава да губиш чувствата. То постепенно се губят. Не ме пука. Отидах на нудистски плаж. Никога не бях ходил. Отидах. Имам снимки оттам. Някъде в лаптоп. Толкова мина през мене. Тук имам една тетрадка. Подарък ми от една приятелка, подари ми я за рождения ден, да. Преди 2 години ми я подари. Всяка сутрин. Тя трябваше да ги свързвам там, да ги отцветявам. Аз на тая тетрадка на обратната страна се пише кой ден, колко зле ми е било. Да, те правих. Още, че не мога да се разбера. Да. Утре съм на работа. Не дам. Няма да се справя. Не. Няма. Просто защото значи, никой от колегите ми не иска да се справя. Не знам, избиват комплекси към мен, защото съм по-стар. Значи те търсят абсолютно всичките. Добре. Ево, особено Гошо. Той що се жена се да се направи на мъж. Като няма, не е на работа. Бачка и мълча. Мухля. Някъде ще ми бахне перлието заради това мухно. Гошо. Деца мисли за незаменим. Много ми е интересно. Как се мисли за незаменим? Обаче като намерят някой, вика намери някой. Докато му донесат, той му кара само преди чували, прави му се на директор. Той на всички се прави на началник. Данчо го е обучил от всякъде. Да се направи на незаменим, да. Така е. Това е истината. Той иска просто някой да си остане там, обаче да е по-малко работа и Данчо го е обучил да се изнудва. Той просто изнудва с работата си. Да, това е точно все едно Данчо. Ама намират му човек, който да го замести и той го кара само чували да прави, той командва там във басата, да. Прави той, не нарочно се откаже. Да, бе. Дали са гадно, наистина. Щом сега няма да го казвам само аз, ами той даже и към шефката се държи гадно. Крещи и вика и към клиенти също. Да. Един там от Провая, откъде идваш. Държи се, че го наби човека, да. Не спираме, да. Ето е. Малумник. Наистина прост малумник. В оригинал прост. Ако и те знае, че какво значи прост, той таблицата за умножение не знае, да. С трети клас е, да. Обаче просто се е спечелил доверието там на една, дето имаме една колежка, дето е много съжалителна към животните и към хора, които са не знам какво, дигна му самочувствието. Да. Защото постоянно го защитава.
Тя, нали, кучета, котки, такива на работи. Даже единия път и мен ме беше съжалила, няма да го забравя. Почвам работа. Ставам ме изпържа да нареждам палети в най-голямото слънце, после едно такова. И да се излизам, скри са малко, то ми се еба майката, скри са малко на сянка. Бе, какво да ти ви кажа, право, той не са колеги, той са... Той не са хора, не. Той са двуличници, абсолютно всички до един. Тя има нов, ама всичките са двуличници, бре. Гледата, не знам кой в очите и като се обърнеш и айде, те зато и нямат и банкет, бе. Нямат банкет, да. Нямаме банкет. Всеки гледа да оплюи другия. Най-интересното, колежката дето е зад компютъра, тя е доносника, разпространява всичко с нейни си думи, което не е вярно. Даже като напусне някой и като такова, връща се специално да й докладва на нея, пък тя да го разпространява на другите. Ето и сме двуличници пълни. Да. Абсолютно. Значи, напих се един път, напсувах един колега, бивш не. Той се знае Дамян, войното. Напсувах го, защото пича ма търси сам като има нужда, както и да е. Защо се оплакал на мимата, съответно, оттам ми излезе прозвището, че съм бил пияница, че пия редовно, че съм алкохолик, а пък между другото има и пияници и алкохолици във фирмата, дето наистина пият редовно. Аз пия единствено събота срещу неделя. Събота и като почивам. Това. Обаче, нали са казали на нея, и той го е пресъздал съответно и пред нея и пред още един клюкар, друг колега. Така ги оцветяват нещата си. Нямам думи. Значи може да те убедят в неща, които ги знаеш с театрално актьорство. Ау, ма не така, ма тъй, ма иначе бе, бах ти, направо чак ма изумяват работи, дед ги знам. И той ме убеждава в обратното. Такъв артист е. Да. И двамата. И зато и няма да имаме банкет. И зато и ще ги върна и тези гащи. И тъй. Това ми е видеото за Коледа. Съжалявам, трябваше да бъде по-хубаво. Просто се навечерях самичък. Сърмички, 2 вида салати, винци и така нататък. И прочее, ще го кача във Фейсбука. Не, излъгах в YouTube. Ще го кача това видео. Не задължавам никой да го гледа това видео. Видеото си е изцяло мое. Това е олицетворение на да ви покажа и с времето ще ви пусна и видеото тайно. Ще ви заснимам. Какво значи двулични хора? Как живеят двуличници? Да, как се избиват комплекси. Да, лежал съм в лудницата и се избиват комплекси към по-слабите. Добре, ама не съм бил винаги слаб. Тъй, че аз ще им ба мамата някой ден. Нали, значи не съм бил толкова слаб винаги. Както и да е, боже, че хубаво времето, взема да изляза малко. То студено, ама... Айде, гаси го и го качвам.